Здравейте на всички! В това кратко видео ще покажа как може да направите Google среща, как да достигнете до нея, ако сте на вашия компютър и как може да се присъединявате към една среща. Така че нека да започнем. Отваряте си Gmail-а, натискате копчето с различните Google платформи, натискате Meet и излиза ето това прозорче, след което трябва да натиснете Join or Start Meeting, натискате го. И аз ще напиша тук името Иван, като за начало на латиница давам Continue. След това ми излиза ето това прозорче. В момента камерата ми няма да тръгне, защото я използвам за записването на това видео, така че ще го направим без камера в случая на този етап. И след това, натискайки Join Now, ние можем тук да добавим хора всъщност. Като това нещо става по наистина много лесен начин, натискайки ето примерно на български и си пишем човекът, който искаме да добавим от нашата организация, само натискаме и даваме invite. Това е единият вариант, по който ние можем да поканим хората и те ще получат директно мейл, че са поканени в Google Meet, което е много удобен начин. Другият удобен начин, който е, ако някой, да речем, в момента иска да влезе в моята среща, влизайки в Google Meet и натискайки Join or Start Meeting, и ако напише Иван по същия начин, по който аз съм го написал, той директно ще влезе в моята стая, която аз съм направил за видеокомуникации, и това и от този момент нататък ние можем да общуваме всъщност. И това е първата част от начин, по който ние можем да достигнем и да говорим с Google Meet. Другата важна характеристика на тази платформа е възможността всеки един от нас да презентира какво той всъщност вижда на своя десктоп, което е много удобно за преподаване на ученици онлайн. Нека да видим как става това нещо. Долу в дясно имаме Present Now или Презентирай сега, мисля, че трябва да бъде на български език. Натискаме го. И от този момент нататък виждаме две опции. На прозорче или целият скрин, т.е. нашия десктоп. Натискам го. Натискам ето това копче в момента. Т.е. самото прозорче, което ми излиза. И давам сподели. И то автоматично ме препраща към моя десктоп. И вече вие би трябвало да виждате всъщност какво аз правя на моя десктоп в този случай. И аз, примерно, ако вляза в Google Drive, мога да отварям различни видове документи и учениците могат да виждат всичко това нещо, което аз правя. Това включва Google Slides, всяко едно нещо, което отворя, презентации, видеоматериали. Всичко това нещо е достъпно за учениците и може да бъде гледано от тях. След като сме приключили дадения урок, натискаме Stop Presenting и спирането и в този момент презентирането на моя десктоп приключва и вече може да се върнем към нормален разговор, в който ние всички ще се виждаме. Колкото повече души има тук в момента, те ще излизат ето тук в страни, а ако искаме да променим начина, по който изглежда нашата организация на видеото, това може да стане ето по този начин. Всяко нещо, което натиснем, всъщност излиза по този начин. Тоест, примерно тук мога да бъда аз, тук могат да бъдат всички останали, които са се присъединили към моя разговор в момента. Имаме и чудесната опция да запишем видеото, което директно може да отиде в Google Drive и да го ползваме като готово видео по някакъв начин, което също е много удобна опция. От тук също можем да добавяме хора. Ето, примерно, аз мога да добавя, който си пожелая от тук. Натискам, давам Send Invite. И той отново ще получи покана през Gmail. Другия вариант, както казах, е да напише името на моята стая, Иван в случая, и той може да влезе директно в нея. Как приключваме един даден разговор? Като натиснем ето това червено копченце и по този начин нашият разговор приключва. Мисля, че това са основните неща. Тук можем да се присъединим отново, може пък да се върнем от начало и да търсим някакъв друг мит, т.е. друга среща ние може да намерим по този начин. Мисля, че това са основните неща, които трябва да знаем, за да използваме мит по един пълноценен начин.
Така, и дойде моментът, в който ние бихме искали да ви демонстрираме как всъщност този скрин шеринг може да се случва реално. И за целта ще поканя една колежка. Нека да направя отново разговора. Присъединявам се. Моята камера в момента няма да работи, защото записвам видеото, но ще поканя Далия Димитрова, която е колежка по български и математика в основното училище, за да ни демонстрира всъщност как аз мога да виждам нейният десктоп през Google Meet. И сега чакаме тя да се добави. Всеки един момент ще стане това нещо и когато ще стане, ще направим тази демонстрация. Здрасти, Ванка. Добре съм. Аз само ще сложа слушалките да те чувам, защото иначе ще става микрофония в случая. Нека сега да направим само една бърза демонстрация и да споделиш десктопа с мен, за да мога да виждам какво правиш всъщност. Добре. Така. Ето сега ще го споделя. Още една секунда. И мисля, че вече виждаш моя десктоп. Супер, точно така. Виждам какво си извадила, нещо по математика. Да, учебник по математика за втори клас. Супер. И всъщност по този начин ти споделяш и децата могат да виждат какво ти правиш на десктопа. Абсолютно всичко, да. Супер. Което искам да им покажа. И я покажи пак само за секунда. Ето. Точно и ти можеш нагоре-надолу, задача по задача. Абсолютно, мога дори да маркирам, мисля, че... Сега ще погледна. Само да зареди. Окей. И всъщност ти, примерно, като решаваш, като говориш, примерно, за конкретната задача и нещата, децата и могат да запишат тетрадките. Да. Супер. Перфект. Да погледнат, деца могат да снимат, да прикачат снимка. Чудесно. Перфектно. Да. Ето това исках само да видим, че се получава много добре. Аз даже те виждам на камера в страни, което означава, че и самите ученици ще могат да те виждат на своя монитор. И сега можеш да спреш презентирането. Добре. Перфектно. Ето това беше. Добре, Даля. Да. Много ти благодаря. Надявам се това да бъде в помощ на всички тези, които гледат това видео. Дано да бъде, Ванка. Чао. Чао.